Той потърси спокойствието на селския живот, но наскоро избра да влезе и в политиката и вече води първите си битки. Защо Етиен Леви прие да е кандидат на партия Величие? Каква е връзката с историческия парк край Ветрино? И защо срещата му с Държавна сигурност го преследва и до днес? Етиен Леви срещу течението с Евгений Генчев. Къде се намираме? Ами, сред природата, в село Житен, в моята къща, градината, дървета, окосена, част ливада. Това е цветя, любими на съпругата ми, на Емилия. От кога си тук? Отскоро сме, от няколко години. Природата ми дава чувството за свобода и съм по-близко до Всевишния. Аз съм вярващ човек и така се чувствам много добре тук. Спокойствието е много важно за един човек, който е в непрекъснато напрежение. Аз откакто се помня, откакто съм се родил, не знам дори как се почива. Добре, де, хем търсиш спокойствието, хем влизаш в политиката. Това е противоречие. Ами, според мен е пълно противоречие, но аз влезах, защото ми хареса каузата. И не съм търсил възможност да влеза, а бях поканен. От кого? От полковник Николай Марков. Може би преди около 2 месеца се видяхме пак в Нов български университет и той ми каза: Етиен, мислим да направим нещо. Заповядай, ако то ти хареса, ще бъде за нас така голяма чест да бъдеш. Тогава не си ли помисли, че влизайки в политиката, наистина губиш това спокойствие, което си изградил тук на село? Например, ако не го беше направил, сега нямаше да те попитам, вярно ли е, че си бил агент на Държавна сигурност? С този въпрос ме разсмя. Защо? Аз съм плод на любовта между баща български еврей, родолюбец, и майка българка християнка. И двата ми рода, и еврейския, и българския род, са изключително широко скроени. В нашите родове и в семействата въобще не е имало приказка кой какъв е. Разбираш ли? Така. Сега, от българския ми род съм раснал в аристократично семейство. Старо семейство, което след 9 септември 44 е набедено за буржуазно семейство. Искам да търся логиката на тези хора, които са искали да ме изтипосат, че съм агент на Държавна сигурност. Това е проверка, която прави комисията на всички кандидати за депутати. Аз искам да стъпа стъпка по стъпка, за да се разбере точно какво се е случило. Получавам първо обаждане по телефона. Другария Етиен Леви ли е на телефона? Казвам, да, другария Етиен Леви е на телефона. Нали, тогава се другарослахме. Викам, с кого говоря? Той казва: вижте, аз ви познавам, но вие не ме познавате и може би в бъдещи срещи аз ще ви кажа, нали, как се казвам. Викам, извиняйте, но е неравностойно вие да ме познавате, пък аз да не ви познавам и да разговарям. Аз си затворих телефона. Това е оперативния. После се оказа, че е такъв. Аз къде да го познавам? На другия ден ми звъни пак. Искам да не ми затваряте телефона, трябва да се срещнем с вас. Викам, не мога да се срещам с човек, който не познавам. Викам, вижте, с моята група, в която съм един от изпълнителите, с вокална група ТИК, аз имам много голяма заетост. Непрекъснато сме на снимки, репетиции, имаме концерти. Ето сега, викам, заминаваме утре и ще се върна чак след 10 дена. Той каза, добре, след 10 дена ще ви потърся. Викам, вижте, дано да ме оцелите. С намерението да го отстрана. Не ми беше приятно това като ситуация. След 10 дена той върти. В един момент той ми каза: вижте, така ни, че ние ще се срещнем с вас. По-добре да съкратиме процедурата, за да разберете за какво става дума. Излезахме в градинката на зона В5. Искам да ви кажа, че един много голям наш началник има много добро мнение за вас. Той иска вие да бъдете в наша услуга, нали? И да видите, нали, където ходите на концерти, така и така, кой може на някого дали да пречи и така нататък.
тогава ще се срещаме на определени места, които аз, вика, ще ви казвам. И разбира се, ще бъде избрано име, под което вие ще бъдете. Тия неща случиха ли се? Понеже... Сега, искам точно от тук започва вече истинския разказ. До тук беше истината, която е до моята среща. Аз се осъзнах за какво става дума. Изправих си и му казвам, вие искате от мен да бъда доносник ли? Той се обърна и ми каза, е, айде да не го наричаме така. А как искате да го наречем? Значи, вие искате, аз където и да пътувам, да седа на една маса, на едни снимки, на концерти с мои колеги и да следа да, като куче, което души... Дали някой говори лошо срещу някой, партията, да, срещу режима. И да ви идвам да ви донасям под някакво си име, което вие, примерно, сте решили. Панайотов излезе, агентурен псевдоним моли Панайотов. Моли ти се, аз за първи път, жена ми каза, че той дори е сложил име. Добре, ти нещо подписа ли? Никога. Как ще подпиша нещо? Нещо писа ли за службите? Ма как ще пише това? Аз въобще не имаме само две срещи, на която втората беше, за да му кажа следното. Че аз не мога да продам и да предам рода си и кръвта си. Му как казах... се появиха тогава тези документи? Нямам представа. Сега ще ти които кажа... Които излиза, че 88-ма година са те вербували. Ама... А вече 89-та ли беше си снет от отчет? Ма, сега искам да кажа нещо. Една среща с един човек не значи вербуване. Вербуване е, ако аз съм подписал и съм се съгласил да бъда под името там, как го каза ти, Панайотов ли, Буда ли, Кришна ли, все едно какво е. Ето това е нещото, което мен дори толкова е трагично, че дори започва да ми става смешно. Казваш, на мен. Един донос не си написал. Ма как един ще напиша донос на Етиен Леви от дете? Всички познавате Етиен Леви колко е почтен към приятелите си, към семейството, да не говоря. И аз ще предам рода си и това нещо на хора, които искат с милиционерските похвати да ме вербуват. Ти ли да потърсиш, да разбереш за какви не. Са тези документи, защо и за... Ма как ще отида аз го разбирам при два дена? При два дена го разбирам. Как си го обясняваш такъв случай? Как си го обяснявам ли? Как си го обясняваш това, че се появява тая информация сега? Ами тя във връзка с изборите, естествено. Аз съм познато, да не казвам тая дума, популярно лице. Аз съм познато лице. Такъв си. В един момент влизам в една партия. Нали един човек трябва да бъде очернен и да бъде показан за назидание на хората. Това е стандартна процедура. Проверяват се всички кандидати за обществени постове. И добре. За принадлежност към държавна сигурност. Знаеш ли каква е процедурата? Когато този човек се срещал с мене, той на началниците си трябва да докладва и се прави дописка. Тази дописка, първата е за едната среща и втората, че се е срещал с лицето Етиен Леви. Но никъде няма подпис от мене, че аз съм се съгласил. И никъде, ако има такъв подпис да ми покажат, аз ще искам графолог, който да докаже дали това е моят подпис. Но виж, това пък е хубаво, че в момента имаш възможност да отговориш. Ами да аз отговарям и искам да съм почтен към всички. Всички ми приятели, колеги, в музиката, извън музиката, знаят Етиен Леви какво представлява. Но Етиен, то не е просто държавна сигурност. Това е шести отдел. Ма въобще не знам кой, не съм се интересувал кой е шести и седми. Идеологическа диверсия. Леле! Да. Леле! Леле. Идеологическа диверсия. Това са тези хора, които са следили за това да няма западно, лошо западно влияние в България. Еми хубаво де. Те са знали, че аз съм от такова семейство и дайте да привлечем човек от такова семейство, за да покажем как ние сме толкова вещи във вербовката, че дори човек от аристократично семейство може да бъде при нас. Притесняваше ли се през комунистическите години от вредното влияние на Запада? Аз? Да. Ма как да се притеснявам? Аз не го разбирам. Даже когато отидахме с група Трик, за първи път излизахме на Запад. А това беше Белгия. И как ти се стори? Ама аз се адаптирах за няколко часа. Същите сгради, хората са същите, нямат само едно око и пет уши. Нали, както ни говориха тук, а там, загниващия капитализъм. А то, сега? То било като мушмулата. Дай колко да направим... по-загнивало, по-сладко ставало. Дай да направим прехода към сега. Сега Запада пречи ли на България, на политиката в България? Зависи кой Запад. Когато влизах в партията, когато бях поканен и се срещнах с много хора, там беше и полковник Николай Марков, беше Виктория Василева. Много хора. Да. Интелигентни хора. Аз застанах и искам, викам, да бъда почтен. На първо място. Ще пречи ли на каузата моят еврейски произход? Защото от... аз не съм нарушил нещо, кой знае какво. Дори като изпълнител, то чифут, мръсния еврейн, да гори в ада.
хората си пишат, аз не мога да им преча. Демокрация. Тая партия, тая партия русофилска ли е? Глупости. Когато го казах, Виктория Василева се засмя, вика, Етиен, моля ти се, не дай ме разсмива. Ай, ти си задал този въпрос. Зададах, защото мои приятели, които много му обичат, казват, как можа? Това е проруска партия, това е такова, това е някаква пирамида. Хора, оставете ме на мира, бе. Искам да се самоубия ритуално пред вас. Аз гледах интервю с вашия лидер, не полковник Марков, другия, който е неформален лидер, господин Михайлов. Точно така. Той каза нещо от сорта на «С Русия сме едно». Той говори като менталитет, защото още едно време негово величество, о Боже, почивши цар Борис III, не е дал един войник на руския фронт. Аз съм човек, който не желая да робува нито на източната империя, нито на западната. Дебело подчертавам, нито на средноевропейската империя. Искам да робувам на моята малка империя България и на българското население, независимо къде се намира то. Само че, виж какви работи подготвил съм се, говорят лидерите на вашата формация. НАТО е захарен памук за недоносени политици. НАТО воюва срещу Русия. Съгласен ли си с това? Вижте, то по принцип всички много ние знаем, нали? Общо взето това, което се случва си е някаква негласна война между двете големи сили. Аз за това казах. Между кои големи сили? Ами големите сили, това са Русия и Америка. Тоест, според теб, какво се случи преди две години? Русия влезе в Украина или нещо друго? Сега искам да ти кажа. Аз не съм политик, аз съм човек на изкуството, аз съм духовен човек. Така е. Когато, но сега си в ролята на политик. Не, още не съм политик. Аз съм с гражданска квота. Да. Още не съм политик, защото дори не ме водят в партията, защото съм с гражданската квота. Та НАТО ли воюва с Русия? Те си воюват помежду си. Русия е агресор, който влезе в чужда земя. Аз не мога да тълкувам тези неща. Не съм политик, за да тълкувам, нито съм политолог, нито съм социолог, да мога да кажа това, което аз ако мога. Ако станеш евродепутат, трябва да имаш позиция, да вземеш. Аз имам решение. Позиция за България. Добре, аз мога да кажа моята позиция каква е. Каква е? Тя е една единствена. Защита тотална на позицията на България. Не случайно са умирали моите предци. България на страната на агресора ли е или на страната на жертвата в този момент? България не трябва да бъде нито на страната на агресора, нито на страната на жертвата. България трябва да има, да вади дивиденти. Ние не можем да бъдем васали на никого. А кой е агресор и кой е жертва? Нямам представа кой е. Да си го уточнат политиците, аз не съм политик. Когато са ти предложили, ти вероятно си се поинтересувал кои са хората, с които ще делиш една така политическа партия, нали? Не съм влезал точно като политик. Влезах като човек на изкуството и като духовен човек, който иска да направи нещо и за неговите колеги. Ходил ли си в исторически парк и какво знаеш за него? Не, те първа ще хода. Този исторически парк е направен, според мене, с цел да си запазим традициите, да знаеме кои сме от древността. България не е само 1300 и колко години. Не, тя е много повече. Но сега го проверява Вътрешното министерство, ДАНС, говори се за едни такива паравоенни формирования, които правят там. За това какво знаеш? Говореше какво се, чувах, че имало и не знам колко ядрени бойни глави. Но все така проверка има на службите и на МВР. Добре, но аз не съм запознат с това. Не те ли смущава, ако опасни хора стоят зад гърба ти? Те първо ще се опознаваме с всички хора. Тук още от комунизма си имаше доста опасни хора, които стояха един за друг зад гърба им. Аз защо не ме поканиха? Защото знаеха, че не ставам за това. А това с военните формирования, попитал ли си, какво си разбрал ти, какво се случва в община Ветрина? Не. Въобще не съм се интересувал за военни формирования и това е, според мен, много смешка. Смешка? Смешка е, разбира се. Какво значи военни формирования? Едно време ходихме и на военно обучение. Ако някой ни нападне, всички тези, които са големите корнас, бабаити, които се бият по дискотеките и се чудят как да се нашмъркат, кой ще защити тая родина? Нали трябва някой да започне да се обучава? Как да стане това нещо? Аз съм за поне за една година хората да ходят. Дори е така на периоди. Да бъдат обучавани. Но към държавата, не към частна организация или към партия. Хубаво да е към държавата. Държавата защо не го не прави? А другите писания, които се появиха за това, че става въпрос за понци схема, за финансова пирамида. Чете ли за това? Не, аз дори не съм се интересувал от това. Мен това не ме вълнува. Има си хора, които да доказват какво е.
Нали искат да докажат? Както искам да ми докажат, че аз съм сътрудник на Държавна сигурност. Етиен, последен въпрос имам. За какво се бориш в политиката? Кое е първото нещо, което си представяш, че ще направиш, ако станеш евродепутат или представител в националния ни парламент? Ако е в... Виж, пак казвам, искам дебело да подчертая. Нямам такива амбиции. Никакви амбиции нямам. Е, ти си кандидат. Аз може да съм кандидат, но не съм амбициозен. На всяка цена. Аз каквото съм постигнал не е малко. И съм го постигнал много трудно, защото зад мене никога не е имала партия. Никога не е имало групировка, която да ми помага, както на много колеги. Те, много от нашите колеги са били на хранилка. Нито един път някой не е протегнал ръка. Дори всички викат, то вие евреите се поднаме. Ами сега мога да кажа, че ти си на хранилка. Болка? Къде? Къде съм на хранилка? Къде в парк? Така, както казваш ти, че да, те са били на хранилка, сега може същото да бъде обърнато към теб. Ама нека да го докажат, бе, човек. Истината е такава. Младите хора, това е моята мисия. Когато се съгласих да бъда преподавател, застанах пред огледалото и си казах, Етиене, много внимавай с младите хора. Мисията ти е да ги подкрепяш. А когато се съгласи да бъдеш кандидат за политик, застана ли пред огледалото? Застанах. И какво си казах? Казах си, ако видя нещо непочтено, вадиш камшика, правиш няколко резки движения отзад и довиждане. Довиждане.